Здравейте, уважаеми зрители! Вие отново сте с предаването Пътят на ТВ1. Аз съм Мария Дамянова. Днес Пътят съм поканила управителя на многопрофилна болница за активно лечение в град Левски, Евгения Иванова, доктор Любляна Иванова и Славка Данкова, която е пациент, включен в един много интересен и изключително полезен проект, наречен Нирвана. За този проект ще си поговорим днес, за да сме полезни на повече хора. Здравейте! Здравейте! Добре дошли! Радвам се, че можем и ние като медия да помогнем да се чуе малко повече за този ваш интересен проект. Затова сме се събрали днес, нали? Благодаря. Така. В началото на предаването искам да ви помоля да кажете по няколко думички за себе си, да се представите, за да могат нашите зрители да се запознаят. Коя е? Откъде да започнем? От управителя на болницата, може би. Да. Вие не сте лекар, нали? Не съм лекар, да. Казвам се Евгения Иванова, не съм лекар, икономист съм по образование и всъщност управлявам тази болница от 2017 година. Това са, така да ги кажем, според мен, големите болници в малките населени места, защото всички ги наричат малките болници, но те са големи за мащабите на населеното място. Да, нали? Малко се оказва така игра на думи. Така че това е за мен. Нека и другите да се представят. Да. Докторката Иванова. Доктор Иванова. Аз съм доктор Любляна Иванова. Новозапочнала специализация от ноември месец в МБАО Левски. Завършила съм образованието си в Медицинския университет, град Плевен. И специалността, която съм започнала, е физиотерапия и рехабилитационна медицина. А вие сте от Плевен? Или? Да, от Плевен съм. Да, затова там сте завършила. Да. Вероятно, да. Що избрахте Левски за специализация? Специализациите не се ли случват в едни по-големи болници, в по-големите градове, да речем, в университетска болница? Ами, проучих обстановката, ходих на интервю, хареса ми обстановката, екипа, персонала и сметнах, че ще бъде добре за моето кариерно развитие там. Да. Добре. И сега Славка Данкова. Здравейте от мен. Здравейте. Аз съм пациентка. Разбрах за проекта от информационния сайт на град Левски и реших да видя, що за проект е това. Хареса ми много. В смисъл такъв, че ми помага особено с съчетание с физиотерапията, когато и двете неща вървят успоредно, наистина има ефект. Да. А вие сте от Левски? Да, от Левски. Там съм, живеете? Да. Там живеете. Какво сте работила? Била съм начална учителка, сега съм пенсионерка в момента. Да. А вашият проблем от кога е? От 19-та година. 2019. Да. Е, всъщност, да. Диагнозата е инсулт. Инсулт, да. Да, вие сте с инсулт. Мозъчен инфаркт. Да. Левостранен. Добре, ще поговорим малко повече по-нататък в нашия разговор за конкретно за вашия случай, как може да се повлиява от този проект. От това, което предлага проекта, не да. Сам по себе си. Да ви попитам обаче за болницата малко, да ни разкажете. Казахте, че това е голяма болница в малкия град. Точно така, да. Аз разбирам какво искате да кажете, да. Но пък в много малки градчета такива големи болници ги няма вече. Така как е. Вие успяхте да запазите вашата болница? Имате ли някакви проблеми на този етап? Как се справяте? Проблемите са като навсякъде, така и при нас. Но аз лично, когато отидах в 2017 година в град Левски, аз не съм от град Левски, просто усетих, не знам как да го определя, усетих едно много позитивно отношение, една много позитивна енергия, както в самата болница, така и в самия град. Болницата като сграда е сравнително нова, 91-а година е пусната в експлоатация. Тогава, смисъл преди това, хората, искам почти целия град, смятам, че няма човек от града, който не е мил прозорци в тая болница, не е мел, не е носил тухли четворки, просто всички хора някак си са съпричастни към болница.
болницата. И имат едно много специално отношение. Просто болницата е, как да кажа, живота им. Те сега като млади хора, тогава са били малки ученици на бригади, сега са млади хора, не са идвали в болницата, не са болни. Обаче, когато ме срещнат в града, аз усещам как те милеят за тази болница и как искат тя да съществува. Така че за мен от тази гледна точка беше много лесно. Просто аз имах подкрепата на обществото, имах подкрепата на колектива и някак си нещата се получиха. Проблемите, които болниците имат в национален мащаб, са много, но ние тук не сме се събрали това да коментираме. Да кажа, че болницата е окомплектована. По-общо искам да разкажем за болницата. Болницата е окомплектована, има всички видове специалисти, има необходимия състав. Да, възрастни са, много малко са новите хора, които идват при нас. Но да ги задържите. Правим всичко възможно, дори и само с атмосферата, която създаваме. И аз мисля, че това е ценно, защото да, много млади хора искат да се развиват в иновативни болници, в структури, които имат много нова апаратура, много модерни неща. При нас също имаме нова апаратура, но ние залагаме и на отношението, и на така на транспорта, който сме осигурили от големия град към Левски. Нали, безплатно пътуват колегите. Така че това са едни битовизми, но и едни предимства за младите хора. Също така още две нови медицински сестри, млади, току-що завършили, започнаха при нас. Средният персонал, как сте? Защото това е голям проблем в цялата страна. Там е по-големия проблем. Сестри, защото ако ги няма сестрите, там съвсем ще се наложи да затворим. Но все са недостатъчни. Абсолютно е така. Абсолютно е така. И при нас е така, но работят след пенсионна възраст и все още са здрави, енергични и аз много се радвам, че те успяват да работят и че не се отказват и помагат все още на структурата, на населението, което, пак казвам, е едно изключително предимство, защото пациента, идвайки в болницата, в такъв тип болница, той или среща съседка, или някой братовчет, или някой роднина и някак се чувства по-добре, въпреки болешките си, въпреки другите си проблеми, поне атмосферата не му създава дискомфорт. Докато като отидат в една голяма болница, там нещата са по-различни, хората са други и човек някак се още повече се стресира и се чувства така, нали, некомфортно. Колко жители в момента Левски? Намаляващо е населението, общината вече е около 20 000, Левски може би 17 000 при последни преброявания. Казахте, че имате всякакви специалисти в болница, т.е. поддържате и отделения, вероятно? Да, значи имаме всякакви специалисти за нашите отделения. В смисъл, такива отделения, каквито имаме, ще кажа какви отделения. Болницата има 6 отделения с легла, детско, вътрешно, неврология, отделението по физиотерапия, психиатрия и АГ имаме като отделения с легла. Отделенията без легла са клинична лаборатория, образна диагностика и анестезиология. И всъщност целият наличен състав, лекари, сестри, окомплектована е болницата. Не изпитваме в момента недостиг на персонал, но пък, нали, пак казвам, възрастни са колегите. Сега възрастни, нали, те за лекари просто са млади. Това са хора на 60 години примерно, което е изключително млада възраст за общинска болница, бих казала. Защото там и до 100 години да работят, все ще е малко, но имаме необходимия състав, там са си лекарите, там работят и това мен изключително така ме удовлетворява, че те наистина са отговорни на работа, са пациентите също го усещат и това е всъщност важното в структурата. А по отношение на модернизацията на болницата, преди малко споменахте, че голяма част от младите лекари биха желали да работят в по-модерни болници, където има по-модерна апаратура, където иновациите са по-сериозно застъпени. Как стои въпроса? Удовлетворени ли сте вие лекарите там от тази гледна точка? Да, на мен ми харесва като обстановка. Интересно е. А за вашата специалност има ли достатъчно добра апаратура? Да, има. Апаратите има някои от тях, които са нови. Базата е добра. Имаме, нали, легова база. Смятам, че е доста подходящо за моята специалност.
Само едно уточнение да кажа, като каза тя леглова база. Едно предимство на нашата болница конкретно, пак казвам, тя е една от новите сгради, нали, 91-а година е сравнително нова сграда. Така е проектирана, стаите са с по две и с по три легла и с самостоятелни санитарни възли, което е изключително предимство за държавна или общинска болница. Нали, в повечето случаи там са... По-старите болници нещата стояха по друг начин. Да, точно така. По друг повече начин легла са стаите. Да. По-неудобно, общи санитарни възли в коридора и така нататък. Докато при нас това не е така, чисто нали, битовизмите са така организирани в сградата. Така че това също е едно предимство за болницата. И освен значи, това... Нали... Жителите на град Левски би трябвало да са много доволни от това, което чувам до тук. Аз мисля, че са доволни. Аз мисля, че са доволни и те така се доверяват на нашите услуги. Все повече нарастват пациентите, защото да, лесен е достъпа и до Плевен. От Левски се пътува с влак много колко лесно. Колко километра е? Ами той е около 50-60 км, но влака стига за около 30 минути. Ефтин е транспорта. Просто много лесно е достъпно до Плевен, но все повече хора вече се доверяват на нашата болница и аз наистина съм удовлетворена от това. Така че ние, както каза и доктор Иванова, обновили сме апаратурата в физиотерапия с тези иновативни методи, които сега по този проект предлагаме. Наистина това са едни много мащабни неща за община Левски. И аз така виждам, че хората го оценяват и затова искаме да излезем и навън, да привлечем и други хора, които също биха се възползвали от тези услуги. Да. В вашата специалност напоследък чувам, че навлизат много лазери, червени, зелени, всякакви цветове лазери. Имате ли, разполагате ли с такава апаратура при вас? Разполагаме. Разполагате? Това е много хубаво. Какво имате? Разкажете малко повече, да се знае какво може да се ползва във вашето отделение. Имаме типичните апарати, които са за физиотерапия, за електростимулация. Имаме клетка на Роше, имаме съответно апарати, които помагат за движенията, за импулсното магнитно поле, имаме, прави се също ръчен масаж, нали, всички процедури, които са подходящи за такъв тип заболявания, свързани с опорно-двигателния апарат, с множествената склероза, инсулти. И така нататък. Имаме магнити, имаме, как се казват там другите апарати, ултразвук. Да, нали? Ултразвук. Те са подновени, всичките тия са нови апарати, мобилни са, местиме ги от кабинка в кабинка, пациента не се разхожда. Нали? Това също е едно предимство. Нашата цел днес е да разкажем повече за вашата болница, за възможностите, които тя има. И ако нашите зрители са близко до град Левски, да могат да се възползват от това, което вие предлагате и специално по-нататък, като поговорим за проекта Нирвана. Преди да научите за този проект, госпожо Данкова, използвахте ли процедурите, които се предлагат извън проекта, които са се предлагали по традиционните методи? Да, ходила съм на физиотерапия. Да. Точно това, което каза докторката, клетката на Роше, тя е за раздвижване на крайници. Съм ползвала масажи, ръчни масажи. Искам да кажа за персонала, че са много мили, много отзивчиви, старателни. Проявяват така загриженост и да ми помогнат да се съблека и да ми помогнат да се облека, защото ръката ми е... Сега обездвижена. Не съм точна в изказа си, но парезна ли се казва, как се казва? Няма значение, неподвижна е ръката, трудно подвижна е ръката. Трудно подвижна е, да. Ефекта го усетихте още в самото начало, сигурно, от тези процедури, които ви прилагат. Повлияха ми добре, в смисъл такъв, че не се скова ръката. Сравнително с помощта на другата имам някакви движения. Сега се надявам, изкарала съм само един курс на Нирваната. Имам право на още два, мисля, че общо три. При това безплатно ще работим, така че може и повече. Така. И смятам да проявя така упорито си
търпение и да си ги изкарам тия курсове с надеждата да стана на 100% активна. Да. Аз ви го пожелавам. Благодаря. Ще поговорим малко по-нататък за възможностите, които дава Нирвана. Само да ви попитам, колко такива пациенти имате в болницата? Специално в физиотерапията. Mm-hmm, да. Значи не са много тези пациенти, около 50 са от началото на проекта, които са преминали през курс на лечение в Нирвана, но всички те имат чудесни резултати. Всички са впечатлени, всички имат много добри така постижения, дори повечето пациенти, които вече са минали през Нирвана, просто външния им вид, излъчването им е различно. Те се чувстват спокойни, удовлетворени от това, което са постигнали като резултати. Тъй като идвайки, повечето от тях са били дори на инвалидни колички, а си тръгват с вече само помощни средства. Не е, разбира се, да тичат, но все пак това е голям напредък за този вид пациенти и за тези хора. Да. Така че това е, проекта е отскоро всъщност работи. Съвсем активно от септември миналата година започнахме да приемаме пациенти. Преди това имахме организация по монтажа на системата, обучение на персонала и така нататък. Но от септември вече започнахме активно да работим и наистина имаме постижения и при деца с имате децата. Имате ли деца в тези 50, които казахте? Да, случаи? Имаме деца с детска церебрална парализа като диагноза. Има и деца с аутизъм, които идват при нас. И всъщност, пак казвам, много, много добри постижения, чудесни постижения имат тези пациенти. Ние няма как да ги доведем всичките, тъй като това са и проблемни хора, трудно се движат. Историото ни е малко. И не позволява. Само, да, не само, просто и пътя е така, да, нали, по-трудно за такъв тип хора да се придвижват на такива разстояния. Така. Но аз мога да ви разкажа за една пациентка на 5 години, която е с ДЦП и, нали, това дете има по-скоро умствени такива проблеми. Дефицити. И дефицити в двигателни проблеми в ръцете, с краката нямаше такъв проблем. Една от игрите, може би ще имате материал след това. Ще ги покажем. Да, ще го покажем. Една от игрите с балоните. Това дете в първия път, когато дойде в Нирвана, здравните асистенти заедно с него, те са му държали ръката, за да успее то да спука два балона. Ето това е детето. Детенцето. Да, да успее да спука два балона с помощта на рехабилитатора. А когато аз вече започнах да правя рекламните материали, сега за представяне на проекта и за заключителната пресконференция, това дете само успя да спука 28 балона, което просто което беше е изключително постижение. Да. И майката също беше впечатлено. Ето вие виждате там в дясно на екрана, пише 5. Това означава, че до момента детето е спъкало 5 балона. И всъщност уникалното на системата е, че детето няма сензори по ръце, крака, глава, за да може да отчете системата този резултат, но тя го отчита. Сензора е на стената и закачен и той просто визуално наблюдава какво се случва и отчита постижението. Балона се спуква и там се отразява. Детето веднага разбира, то си ръкопляска, радва се на постиженията си, то разбира какво се случва и дори много екзалтирано тича от единия край на другия, за да гони балоните. Те излизат, като системата позволява да излезат по-бавно, по-бързо. Нали, тук вече е индивидуалната работа на рехабилитатора, който да каже, че примерно да спука само червени балони, да спука само зелени балони, нали, за да следи, да вижда, за координация, за движение. Това са различни изпитания за пациента, които се назначават и от лекар и всъщност рехабилитатора след това ги ръководи и вече индивидуално работи с пациента и преценява кое може, кое не може. Да. Ето тук виждаме тази пациентка с едно кученце, което е бялото там кученце от дигиталната система. Пациентчето дърпа едно котенце, което да примами кученцето да го гони. Всъщност това е връзката между реалната и виртуалната среда. Пациентката дърпа котенцето, за да може кучето да го следва и да го заведе там до храната, където е пред детето. Я виждате паничката. И като стигне до там кучето, също, нали, системата го поздравява, издава такива триумфиращи звуци.
институции, детето разбира, че е постигнало резултат и съответно кучето е нахранено. Да, и системата отчита постиженията, да. Което във формата на игра, нали, успява да създаде такъв интерес у детето. Това е играта с ябълките. Ето, детето е откъснало една ябълка, което е с жълтото кръгче. Тя от дървото е свалена и ще влезе в кошничката. На екрана и виждаме отчита, две да, ябълки отчетени. Е, нали, ще отчете трета в случая, при което това дете, когато в един от случаите, когато е играло на тази игра с ябълките, на бюрото е имало истинска ябълка и то, обръщайки се, е видяло ябълката и е разпознало, че това е, нали, същото нещо, което е на екрана, което за нас, здравите хора, може би е едно нищо. Но за тези пациенти, за тези деца, това е уникално и майката просто наистина беше впечатлена от това, че детето е разпознало плода, че не се страхува да го вземе, да го пипне, да го види. Да. Нататък. Добре, ще продължим този конкретен вече разказ. Само да напомня на нашите зрители, че гледат предаването Пътя. На гости днес са ни Евгения Иванова, доктор Любляна Иванова и Славка Данкова, които са тук, за да ни запознаят по-подробно с проекта Нирвана. Казахте, че проектът е стартирал в септември. Нали така? Да, септември заработи системата Нирвана. Проектът стартира април месец миналата година. И всъщност той беше едногодишен. Но имало един, един подготвителен период, да го наречем. Доктор Иванова, вие от самото начало ли работите по този проект или по-късно се включвате? Не запомних кога сте отишли. От ноември месец започнах, средата на ноември. По-късно след седа. Вече малко... Да. Вече беше влязла в сила, да и реално ми се беше представен проект още в самото начало, още преди да започна работа, когато идвах на интервю. Просто разгледах самата система още в самото начало. Mm-hmm. И така да придобия представа за какво стана въпрос. А преди това, където сте работила или докато сте учила, запознавала ли сте се с подобни проекти? Ами до този момент не бях виждала подобни неща. Да. Не знаехте дали в България някъде другаде или в чужбина някъде се прилагат подобни игри, които да помагат? Да, това нямах представа. Госпожа Иванова може да ви разкаже повече за къде на други места има подобни. Да, това ще го споменем. Проекта го представихте на пресконференция съвсем скоро. Да. Какви са целите на този проект? Да започнем от там и след това ще отидем пак на конкретиката, която малко споменахме до тук. Но целите на проекта, всъщност финансирането на проекта, на нашия проект Нирвана, е по норвежкия механизъм и всъщност целите на проекта са осигуряване на заетост на трайно безработни лица. И тъй като община Левски се оказа една от 10-те общини с най-висока безработица, за това беше включена и като възможност да кандидатства по този проект. Ние кандидатствахме като болница и бяхме така одобрени. След това си представихме останалите документи и сключихме договор по-миналата година. Та всъщност от февруари месец започнахме подбор на тези трайно безработни лица от бюрото по труда. Направихме два подбора, каквото е изискването там по проекта и успяхме да подбереме 7 мотивирани безработни лица, които искаха да бъдат и работещи в този проект, но и обучавани в същото време, защото това включваше проекта. Като изисквания имаше към тези лица? Да, имаше изисквания за... Нали, едното е трайната безработица, но другото беше квалификацията им. Нали, в смисъл медицинско да имат средно... образование ли трябваше не, да имат? Не беше необходимо, просто трябваше да имат средно образование. Ние подбрахме от 20 лица, подбрахме тези 7 лица, които 4 от тях назначихме като болногледачи и 3 като здравни асистенти. Предизвикателството пред тях беше, че те, освен че трябваше да упражняват трудовата си заетост на 8 часов пълен работен ден в болницата, те трябваше и в същото време да се обучават. И те преминаха
теоретични курсове, практически курсове, просто бяха обучени по тези професии – болногледач и здравен асистент, едновременно с работата им по проекта. И всъщност по край тази заетост, която беше 12-месечна пълна заетост, и така удовлетворение за мен е, че тези 7 души останаха до край. Не се наложи, никой не напусна, не се наложи да подменяме хора, което обикновено при тези проекти се получава. Нали, не издържат до край заетите лица. А сега в момента колко души са ангажирани с този проект? И още 7. Един въпрос. Средният медицински персонал и лекарите, разбира се, да, те имаха ли нужда от специално обучение? И минаха ли на такова обучение? Да, лекарите, просто те лекарите не толкова на обучение, колкото да бъдат запознати технически с системата. Те минаха на обучение по експлоатацията на системата. Това е пак обучение, но пак е, нали? Да, абсолютно пак е обучение, но иначе те лекарите са запознати, в смисъл и лекарите, началничката на отделението по физиотерапия, доктор Теодора Паякова, тя е титуляр, тя работи с пациентите, тя им назначава процедурите и всъщност тя медицински е запозната, но чисто технически трябваше да бъдат обучени и да бъдат запознати. Рехабилитаторите също бяха запознати, но основно по проекта до момента в Нирвана специално работиха здравните асистенти и тези болногледачи, които са по проекта. На тях им бяха осигурени възнаграждения, осигуровка към възнагражденията. Нали, всичко, което е като трудова заетост, беше финансирано от проекта до момента, до сега, до април месец, когато вече приключва тези 12-месечна пълна заетост. Само секунда. Доктор Иванова, при вас, когато минахте на това обучение, да го кажа, защото не знам как иначе, да, имаше ли някакъв проблем? Срещнахте ли някакви затруднения? Все пак това е една програма, по която трябва да научите тънкостите и да можете да работите. Ами, тя е формулирана доста интересно и лесно се управлява, така да го кажем. Игрите, които са в самата система, се пускат лесно, нали, изпълняват се лесно и от пациентите и като цяло не е трудно. Така че не създава трудности. Да, създава трудности. Да, това е важно. Да. Добре, да ни кажете за параметрите на проекта. Финансовите, ако може. Да. Ако не може, не ги казвайте. Времевите параметри, споменахте някои от тях, за обезпечеността с персонал. Също казахте някои неща, но все пак дайте още малко информация. Да, конкретно. Близо 300 000 лева е цялата стойност на проекта, която включва възнагражденията и осигуровките на тези 7 безработни лица, които ние назначихме за целия 12-месечен период. Проекта финансира абсолютно цялата им тяхна заетост. Едновременно с това бяха изградени солна стая и тази система Нирвана. Проекта на 100% финансира изграждането и на солната стая, и на системата Нирвана. Като системата Нирвана за това малко по-късно започна да действа, тъй като там беше предмет на обществена поръчка и като срокове трябваше, нали, малко по-късно да... Тоест да бъдат спазени сроковете, за да можем да закупим системата и да спазиме всички правила, но това е направено и ние сме го изпълнили, каквито са там изискванията. Така че това са финансовите параметри, нали, 300 000 лева близо, което включваше и обучението. Като през този период, освен 7-те души, които ние сме назначили, имаше и ментори по проекта, които да съдействат на тези здравни асистенти и на болногледачите, да изпълняват техните си задължения, да им съдействат. Един от менторите беше докторката Теодора Паякова, която е лекаря там, началник отделение по физиотерапия, и другия ментор беше главната сестра Кичка Симеонова, която им съдействаше административно по организацията на дейностите. Имаше и преподаватели, които ги обучаваха през това време. Част от нашите лекари бяха в екипа на преподавателите. Бяха осигурени и преподаватели по информатика, имаше преподаватели по английски език, все пак, за да имат някаква съвсем, нали, представа, каквото е било включено в часовете, които те трябваше да изпълнят, бяха осигурени тези преподаватели и тези хора вече получиха дипломи вчера, така че са достатъчно квалифицирани да работят. Може да се довери пациента на
на всички тези хора. Добре, за пациентите да поговорим сега. Този проект към кого е насочен? Какви хора може да обхване? Кой може да се възползва от него? Този проект, системата Нирвана е насочена към пациенти основно след инсултни състояния, това говорим за възрастни пациенти. Така. След инсултни състояния за пациенти с фрактури, по принцип е насочен към движение на горни и долни крайници и за всичко, което е свързано с това, като също за пациенти с множествена склероза, пациенти с други травми на централната нервна система. Ето този пациент, който виждаме в момента, той е наш пациент, който има много добри постижения в Нирвана. Той е с травма на главата вследствие на падане от колело. Просто мозъчна операция претърпя и беше налегло абсолютно неподвижен преди 2 години. Правихме нормална рехабилитация в нашата болница, но сега, откакто системата Нирвана съществува, ето той тук се бори с емотиконките да ги усмихне и ръката си вижте докъде я вдига, като той просто не можеше да си вдигне ръката, да я отлепи от тялото си. В момента вече се движи само с едно помощно средство и ето емотиконката му се усмихна. Успя да я достигне. Да. След това обаче тя пак се намръщва и трябва отново да я достига и да направи други усилия. И тук усилия. Също се отбелязват постиженията. Абсолютно, не знам, да. Дали се вижда. Виждат се там седмицата. Да. Сега не знам дали ще успее да направи 8-ма, но така или иначе той наистина много успешно успя да се възстанови. Всъщност това, което сме заснели тук, вече е при трети 10-дневен курс в Нирвана. Да. Да продължим обаче по моя въпрос. Към какви хора, освен с тези заболявания, които тук споменахте, е насочен този проект? За децата също, децата, да кажем. Да, за децата с детска церебрална парализа, деца с аутизъм, деца с умствена изостаналост, защото има игри, които показват числата, детето трябва да спази хронологията 1, 2, 3 и така нататък. Ако сгреши, системата бръмчи, ако спази каквото трябва, го поздравява и отново отчита и детето разбира това правилно ли е, не е ли. Като тези игри също са за стена и за под. 36 игри има в системата, като тя има възможност за надграждане на допълнителни игри. Софтуеристите пишат вероятно, но ние все още не сме в необходимост да купим. Достатъчно имаме тези 36 игри, са достатъчни. Та, всъщност за такива увреждания става дума, за лица и деца и възрастни с двигателни проблеми и с умствена изостаналост за дечица, за хора също с такива умствени проблеми, които всъщност тази система спомага за възстановяване на мозъчни връзки, за изграждане на нови мозъчни връзки по-скоро и за възстановяване на движенията на крайниците. Това е всъщност, което помага. За един специализант, подобен проект, носи ли допълнителни точки при усвояването на тънкостите на физиотерапията? Да, смятам, че в комбинация с традиционната физиотерапия доста надгражда знанията и като цяло уменията на лекарите и на средния персонал. Да. Госпожо Данкова, вие казахте, че сте научила за проекта от информационния сайт на общината. Вие самата разказахте ли на други хора за този проект? Ами, да ви кажа честно, до сега, да, на близки, на познати близки съм разказвала, да. Защото вие сте в ролята и на рекламен агент. На един такъв проект. Да, като казах рекламен агент, как се разпространява информацията, откъде могат да научат хората за този проект, разкажете и за тези неща. Основно сме заложили тази информация да бъде разпространявана чрез Фейсбук, защото смятам, че е достъпно като място. Създали сме отделна страница. Имате и имаме рекламни брошури.
Дори, да. Създали сме отделна страница, която се казва Мисия Пълноценен живот. Това е Facebook страница, която е различна от страницата на МБАО Левски. Но и в страницата на МБАО Левски, в сайта на МБАО Левски също има преход към тази страница на Мисия Пълноценен живот. Специално в страницата Мисия Пълноценен живот също качваме информация и брошурите, които сме създали. Но аз лично най-вече разчитам на рекламата на пациентите от уста на уста, защото според мен техния резултат... Тя е най-сигурна. Абсолютно, да, тя е бавна, но точно така смятам, че е най-достоверна и хората биха се доверили най-много на хора със същия проблем. Това е, което аз, на което разчитам всъщност и искам да достигне наистина до повече хора да разберат и да се доверят на процеса Нирвана, на системата Нирвана. Като пак да кажа, че усилията ще са от тяхна страна. Нали? Да. С магическа пръчка Нирвана няма става. Да ги направи здрави. Да, но... Надявам се и с нашето предаване да допринесем, разбира за това се. Повече хора да научат за вашия проект. Кажете механизма на кандидатстване. Как се случва? Как може един човек, който знае вече, че съществува този проект, как може да кандидатства? Какво е нужно да направи? Ами, човека трябва да се свърже с нас по някакъв начин. Ако му е удобно през сайта, ако през Facebook страници, ако не на телефон, мога да кажа телефона, ако успеят зрителите да го запишат. 0878-210-810. Но най-лесно е, всички имат млади хора покрай тях, които биха им съдействали през интернет. Могат да се запишат, ние ще се свържем с тях, защото лично аз искам предварително информацията да бъде прегледана от доктор Паякова, за да каже тя дали тези пациенти са подходящи, дали ще им е полезно това. Аз нямам нищо против те да дойдат и да видят на место, да усетят всичкото това. Но ако те са от друго населено място, нали, малко е трудно да пътуват, безсмислено. Въпрос на организация е. Разбира се, да. Въпрос на организация, ние сме готови всичко. Ограничения в броя пациенти, които можете да приемете по този проект? Не бих казала, че по проекта има ограничения, просто времевото ограничение, защото ако примерно 10 пациента правят 10 процедури, това означава, че при нас за месец могат да минат 30 пациента. Това би бил капацитета. Това ли е капацитета? Да, на този етап. Сега, ако нещо, нали, по друг начин се развият нещата, можем да отворим още малко време, но повече от 50 пациента лично аз не смятам, че могат да минат за месец. Така че, но ние сме готови да направим всичко, което трябва и нека пациентите се обадят, защото, нали, те първо ще бъдат прегледани от доктор Паякова, тя ще назначи какви игри ще играят, т.е. какви процедури ще се извършват. Абсолютно безплатно системата ще работи до 30 септември, за да могат те пациентите, които усетят това като тяхна процедура, да могат наистина да го видят, да го тестват и ако са удовлетворени, след това да продължат да го ползват. Ай, само да допълня, че едновременно двама човека не могат да се занимават с игрите. Трябва да бъде един. По един, това е ограничаващо. Да, това е ограничаващо, защото системата като сензори отчита едното действие. Да. Те могат да са 5 човека, ама тя ще отрази едното действие. И това не е резултата на пациента. А иначе системата позволява на всеки пациент да му запишем името и колкото игри е изиграл, всичките му резултати се съхраняват в паметта на системата и докторката може да проследи след 3 дена, след 5 дена колко балона е спукал, колко там картон е отворил. Купчета отворил. Колко пъти се е нахранило кученцето? Точно така, така. Дали му трябва още храна и така нататък и какво да му заредат. Да. Така че това са едни също такива възможности на системата. Всъщност тя е отворена система и пак казвам, те може да надграждат. Предполагам, че италианците пишат вече, защото е италианска системата. Това щях да ви питам в началото на разговора, нещо се разсеях. От Италия е разработката на цялата тази система. Италианска е системата. Около Милано има такава клиника, която прилага тази система. Аз съм гледала техни презентации. Тази клиника прилича на космически център. Просто там е дигиталната рехабилитация, роботизираната рехабилитация,
наистина е уау това, което съм видяла. Ние съвсем малка част от това пренесахме при нас, но то пък е много ефективно и смятам, че е полезно за хората. Добре, да напомня отново на нашите зрители, ще гледат предаването Пътят. На гости са ни Евгения Иванова, доктор Любляна Иванова и Славка Данкова. Говорим си за проекта Нирвана. Сега, показахме няколко от видеята. Нека да обясниме отново и още по-подробно какво се случва по този проект. Идва пациента, разкажете вие, като отидете, какво ви се случва. Откъде започнахте най-напред? Кой беше първото видео, което гледах? Първо ходих при физиотерапевтката доктор Паякова. Тя ми извърши предварителен преглед, прецени от какво имам нужда и ме отведе в стаята Нирвана. Това е... Не, това е солната стая. Да. Това е солната стая. Това е друга обаче солната стая, не значи. И там вече ми назначи кои игри точно са за мене. Да, колко игри бяха за вас, подходящите игри за вас? Колко? На стената бяха три и долу на пода три. Ето, доктор Паякова е това на екрана. Добре. Да. Това е една от игрите. Балоните. Отваряне на балони. Използвахте ли тази игра с малко балоните? Малко ми трудно, защото трябва бързо да... А, те много бързо да летят пукам, тези да. Балони. Бързо ми летат и... Не. На стената почнах да бърша прозорците. Има такава игра. Има такава игра, да. Да, разбрах, че е игра. Така, след това купчетата... Ето, това са прозорците. Значи, като ги три човеки и те Отваря се картината. Докъде стигнахте с тази игра? Успяхте ли целият прозорец да избършите? Целият прозорец избърсах, да. Целият? За колко време? Ами... Тук се отчита време или какво се отчита в тази време? Засича постижение, разкриване на картината. Да. Когато разкрие 70% от картината, се смята за една за успешна игра. Да. И вие стигнахте до 80%. Интересно. Като ето тук искам да допълня сега в момента пациента, който играе, са малки кръгчета се отварят, той вече върви като напреднал. Системата позволява по-големи петна да отворят, т.е. по-лесно да се... не знам вие на кое ниво играхте. Първо може би с по-големите петна. Да. И вече после се осложнява, нали, можем да сложим по-малки, за да може повече да търка и да разкрие картината. Тук има малко и психологически момент, нали, доктор Иванова? Има интрига. Разкажете малко. Защо най-напред с по-големите петна и после с по-дребните? За да може да постепенно движенията да се увеличат и да се подобри. Постепенно да се подобри движението в ръката или съответно в кръка. Да. Да. Но в същото време и мотивиращо. Да, и мотивиращо, защото действа това да отвориш едно голямо петно. Да. Тук също има много интересен ефект, който не се чува в момента. Не знам дали вие сте го чули. Прозорците, когато ги търкат, те скърцат. Създава... Значи се чисти. Да. Създава това усещане. Айфеловата кула тук се отваря. Да. Който успее да измие прозореца, вижда Айфеловата кула. Да, който не успее, няма Париж. Това е награда. Да, Париж, да видиш. Париж е, да. Наградата, да. Париж, Нью-Йорк. Добре, след като измихте прозореца, какво друго направихте? Ами, едни много интересни купчета, когато са... Това е и за внимание, ето за памет. Тези, да. Ето ги купчетата. Отваряш едно купче, второ купче, ако са падат картинките, то... Изчезва. Да. Изчезва и... И отчита постижение. Има, да, и има възглас. Тук нямаме успех за сега. За сега нямаме, да. Но пък, като не ги отвори, трябва да запомни къде е било, за да може при следващо отваряне, нали, да, това е малко и за памет играта. Точно за внимание. За да се върне. Да, има такива игри, да. То ги има по телефоните, да, нали, такива. Да, тук е визуализирана. Сърдит звук излезе. Не стана. Микрофона. Сега трябва да запомни, че тук е микрофона. Ама защо тук отвори преди малко две китари? Ама те са различни. Различни ли са? Различни са. Не забелязах. Различни. Ето е видял ето къде сега, е. Той си спомни къде е била. Да. И ето системата го чака, не му отчита време. Ето. И сега ще изчезне. Едно отчете постижение. Ето едната китара. Чакай да видим къде беше тази жълта. Той дали е запомнил къде е другата такава? Е!
Да. Добре се справя, дай. За това състояние, в което е доктор Иванова, какво ще кажете за пациент с такова състояние? Има изключителен напредък, тъй като беше в инвалидна количка. В момента се движи само с бастунче и движенията му доста са подобрени. В случая... Всъщност, но едната страна, извинявам се, едната страна е в нормите или там има? Да, или да. Вече страни едната, са увредени? Да, да. Едната страна само е увредена. Да, да, едната страна. Тук да кажем, че всъщност това, което почнахме за подходящите пациенти, тези, които с някакво помощно средство се движат, но може и с количка. Също да. Може и с количка, те могат да се придвижват с количка, за да работят за горни крайници, например. А проектът е съобразен и за такива да, да, пациенти. Разбира се. Да. Само хора, които са абсолютно неподвижни на легло, нямат възможност нали, да правят. Просто няма как да правят. Просто, да. Да. Ако нямат абсолютно никакви движения. Да. Той е упорит обаче, ще успее да. Сигурно. Да. О, разбира се. А той много успешно ходи и по моста, там има една игра за бот, която той ходи по моста дори без бастун, вдига си бастуна и си минава по моста. Да. И сме се разбрали, че това е река 8 и ще хвърлим бастуна, когато приключи с всичките тия неща. Да. Госпожо Данкова, вие освен купчета, прозореца измихме, купчетата отворихме, да. Какво и друго правихте? На пода имам три игри. Едната е моста, който искам от момичетата да ми го стесняват, да. За да върват по права линия. Като става по-тесен, вие като имате и по-точна. И се стрема да стъпвам така по права линия. Да не падне в реката, да спазва, да, да, точно така, координацията. Защото да. Той, ако е широк моста, тя може да се върви. Да, да, по-спокойно след се движи човек. След това има китара. Пак така ленти и внимавам да прескачам тия ленти, защото... да не стъпите на струните. Да, като стъпи на струните, те свирят. Да, почва да свири, да. И... целта е да не свирите. Да, да, да прескачам така. Но можем, ето, можем да зададем цел да свири. Можем да зададем цел, ето това са струните, но когато са на пода, нали, те могат да са на по-големи разстояния, могат на по-малки, зависи кой номер обувка има госпожа Данкова, за да ги настъпва или да не ги настъпва. Нали, има за детски крачета едно, за възрастни друго. Аз пред време почнах да се събувам бос. Да. По-лесно сигурно е. Ами, както е удобно на пациентите. Да. Така че това е нали, смисъл, те като ги прескачат, те сами си виждат дали успяват, дали не успяват. Да. Освен пациента, тук виждаме и рехабилитатор или това е човек? Това са здравните асистенти, които точно държат таблета и пускат игрите. Всъщност тяхната е техническата работа да пуснат игрите. Тя от таблета сменя игрите, да. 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 Колко игри казахте? 36 игри имате. И те са за различни случаи. Да. За стената и за пода различни са игрите, но могат примерно едни и същи игри, както тази китара, например, може да е за ръце, може и да е за крака. За крака нали? Да. Може и други игри. Имаме да метем листа. Не знам дали са ви пускали да метете листата. Те са за пода, връщат се обратно листа към кученцето. Да. Всичките игри ли са комбинирани за ръце и за крака? Или... ами да, да. Или са... да. Някои са възможно. Конкретно за ръце, конкретно за... Да. Абе, зависи от фантазията на рехабилитатора да ви кажа, защото изключително индивидуално е. Примерно сега, ето това са лилиите, които по подобие на листата, само че тук лилиите ги размахваме и се виждат долу техните листа. А пък обикновените есенни листа просто ги метеме, те пак се връщат и така. Но шумулкат, като ги метеме, шумулкат и се връщат обратно. Всъщност зависи от, пак казвам, от рехабилитатора, защото примерно балоните, зависи какъв е проблема и на пациента. Може да го накарат с лакет да пука балоните, нали, да му е по-трудно. Може с длан, може с коляно да го накарат да си вдигне крака до съответния балон. Нали. Това са просто, изключително индивидуално се работи с пациента. Зависи къде е проблема на пациента и пак казвам фантазията на рехабилитатора, какво ще го накара да направи и какво пациента ще направи. Ние не го задължаваме, ако иска го прави, като му е трудно или не иска, този път не го прави, другия път го прави. Нали? Да, съвсем да. Индивидуално се работи. Да. Не трябва да се стресират пациентите с задължения. Да. Нали? Да, да. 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 Какви затруднения срещате вие, лекарите, по този проект? Има ли нещо, което бихте препоръчали на италианците да коригират или да доусъвършенстват? По-скоро бих предложила, ако има възможност да се измислят и още такива игри с други иновативни методи, които още повече да подпомагат раздвижванията, за да може да, колкото се може по-добър ефект да има и по-бърз. Защото нали, това се стремим към
възможно 100% излекуване. Е, това е идеалният вариант. Да. Дано при всички да се случва. По-скоро 100% връщане към нормалната им среда, да. Защото нали, те, смисъл, както сега пациента тук, стремейки се да достигне емотиконката, която е на дъга, а тя може да бъде на диагонал, може да бъде и в друга посока, нали, той стремейки се да спука балона, вдигайки си ръката, като се отиде вкъщи, да може да си облече блузата, нали, и да я съблече. Да, да, защото да. Това са едни много обикновени движения за здравите хора, но за болните пациенти е сериозен проблем. Или, да, и както сега, примерно, госпожа Данкова се движи с бастун в Нирвана, играе без бастун, минава по моста, но примерно като се отиде вкъщи да може от едната стая в другата, поне да отиде без помощното средство. Това е напредъка и това е резултата всъщност за този вид пациенти. Да. Връщане към нормалната им среда. Виртуалната среда да се пренесе в реалния живот. Госпожо Данкова, в началото, когато започнахте по този проект да си подобрявате състоянието. Какво можехте да правите и какво можете да правите сега? Ами ръката ми беше много сгъната, така скована. Преди да почна. Сега като съчетавам и физиотерапия и нирвана, се отпусна ръката ми. Да. По-нормално така. Колко процедури включва вашият пакет? 10. 10? Да. Но това е една серия. Така, имате право на... Имам на още две още серии две по 10. По 10. Да. Да. В тези 10 процедури игрите се сменят? Как става? Ми биха могли да се сменят. Значи, това е пак наново, на лекари. Точно така. Наново ще се прегледа, ще се прецени какъв е напредъка, от какво има нужда. Ето като сега вече има подобрение от тези неща, може да се включат други игри, може нещо емотиконките, примерно. Няма само да миете прозорци, ми малко така по-нависочко да стигнат и тези. И на 8 имам с доктор Паякова среща. Да, физиотерапевката, да. Тя ми поръча. Е, това с емотиконите е доста по-сложно, да, защото изисква по-голямо... Протягане. Да. Повдигане. Движението е по-сериозно. Да, особено за такъв случай. Какво могат да постигнат пациентите? Това, което казва госпожа Данкова, е нейния конкретен случай. Но да. По-обобщено, бихте ли казала какво постигат вашите пациенти с този проект Нирвана? Със сигурност подобряват двигателния обем на крайниците си, като цяло движенията на ръцете, на краката за деца с аутизъм или с умствено изоставане, паметта, нали, способностите. Като цяло това е основно за паметта, за движенията на крайниците. Да. Колко речица имаше в проекта? Сега при нас са минали някъде около 10 на деца. Да. Малко, все още малко пациенти имаме. Да. Аз за това искам да го популяризираме и колкото е възможно повече хора да дойдат. Искам да ви разкажа обаче нещо. Когато дойде инженера да монтира системата, той ми разказа как в Кърджали там са монтирали системата и една майка е била във възторг, че нейното дете, гледайки тук тези купчета, които се обръщат, за децата се обръщат плодове, например. Да. И там са се обръщали ябълки, ягоди, банани и детето след това прояло ягоди. И аз викам, Боже, нали, какво толкова, нали, сега ягоди. Оказва се, че това е дете с аутизъм и сега го казвам изключително така, се срамувам от себе си, от моята реакция вътрешна, защото аз нищо не казах, ама така не ми беше много интересно, нали, не разбрах за какво става дума. Децата с аутизъм, цветовете ги владяват. Децата с аутизъм с белите неща. В смисъл, белият цвят ги успокоява, те се хранят с бели неща, пият само белите, не пият цветни сокове. Това е проблем на заболяването. И този червен цвят... При всички деца са аутизъм ли така? Ами зависи от формата на аутизъм. Да, но при всички, да, при всички. Въпросът е кой цвят ги дразни. Някой може да не ги дразни, но някой ги дразни. Обаче белият цвят просто е успокояващия цвят. И всъщност... След малко ще кажа и нещо друго във връзка с солната стая по това, но искам да довърша за ягодите. Това дете наистина в живота си не е яло червена ягода. Просто защото е червена, не е защото е ягода. Нали? Но това за здравите хора не е проблем. Докато за тези хора е проблем. И това са едни малки постижения, което те в Нирвана са успяли да го направят. И хората,
които се сблъскват с този проблем, близките, родителите на такива деца особено, те наистина са във възторг, защото това е уау, това е постижение за техните деца. Да. И в тази връзка искам да кажа, че пък ние предлагаме, освен Нирвана, предлагаме Солната стая, която е с чисто бели стени, с бял пот, нали, сол е по пода, стените са също от сол. Да. Ето това е точно нашата солна стая и тя тук действа успокояващо на деца с аутизъм. Тоест, аз без да съм лекар и специалист, виждам ефекта, когато едно дете с аутизъм е влязло в солната стая, изкарало една процедура от 20 минути, то излиза релаксирано, успокоено, защото освен процедурата с солта, ние пускаме и музика релаксираща, приказки, които звучават солната стая, детски песнички. То излиза релаксирано и влизайки да играе в Нирвана, то вече има малко по-устойчиво внимание да чуе, да разбере задачата, която се очаква от него, да види какво трябва да направи. Това е според мен ценното в всичката тази организация, за да може пациента наистина да се възползва и да усети някакво удовлетворение. Да. Тези деца няма да станат по-нормални, но за тях се да добият някакво самочувствие, че все пак нещо могат и че родителите нещо са направили. Ето сега разбира това се ще има, да така, разбира се, че ще има промяна. Да. Какви са отзивите по този проект? Какво споделят пациентите, какво споделят близките им, какво се чува из града, защото в малкия град всичко се чува. Ами, да, като възползват се винаги от услугите, харесва им, наистина, особено и за деца е много успокояващо, пък и за по-възрастните пациенти, като виждат резултати, а то при всички има такива. Има резултати, да. И по този начин подобряват качеството си на живот. Да. Така че това наистина им носи щастие, защото е много важно човек да се чувства добре и здравословно. Да. Просто, да. Вървим към края на предаването. Споменахте Кърджали. Къде другаде има Нирвана? Кои Нирвана градове? Има в Дом за медико-социални грижи във Варна и в Дом за медико-социални грижи в Стара Загора, където там потребители във Варна са деца, в Стара Загора са възрастни. Ама там има ограничения в тези домове. Да, ползватели домове, на тази система са само които са настанени в тези домове. Дом, да. В София има такъв център, доколкото е моята информация, от доставчика на системата. Там в центъра за работа с деца с детска церебрална парализа, mm-hmm. конкретно работят при професор Чавдаров. Mm-hmm. И всъщност там могат деца да посещават, които не са в дом или в нещо, отвън просто потребители. И при нас вече тази система, която ние сега сме монтирали и я предлагаме и на възрастни, и на деца. И е свободна, достъпа е свободен, всеки може да... Абсолютно безплатно, до 30 септември ще бъде абсолютно безплатно. Мога само да спомена, че една процедура на други места в Нирвана е 60 лева за един сеанс, който е там 15 или 20 минути. Добре. Ще успеете ли да изпълните мисията пълноценен живот? Разбира се. Последни думи, ако иска някой да каже нещо, което съм пропуснала да попитам, а е важно да се знае. Аз искам да кажа, че аз вярвам в свойствата и възможностите на системата Нирвана и искам и нашите пациенти да се доверят. И ако те се доверят, просто ще имат изключителни резултати. Аз ви пожелавам успех, пожелавам ви във всеки следващ проект, за който имате намерение да кандидатствате, да женете успехи и пациентите ви да бъдат изключително доволни от това, което им предлагате. Нищо, да, точно така. Нищо, че тази болница е в малкия град Левски. И в малките градове се случват хубави неща. Благодаря ви, че гостувахте. Благодаря ви, че разказахте на нашите зрители за този проект. И още веднъж ви пожелавам успех. Благодаря. А на финала традиционната притча за нашето предаване. Днес е притча за доброто. Едно бедно момче продавало дрехи от врата на врата, за да плати за своето образование. Един ден то видяло, че има само 10 цента в джоба си. То било гладно и решило да помоли за малко храна в следващата къща.
Гладът му обаче изчезнал, щом зърнал красивата млада жена, която му отворила вратата. И вместо за храна, той помолил за чаша вода. Жената видяла, че момчето било много гладно и вместо вода му донесла огромна чаша с мляко. Той е изпило много бавно и после попитало: «Колко ви дължа?» «Нищо не ми дължите», отвърнала жената. «Моята майка ни учеше да не приемаме нищо в замяна на проявената доброта». «Тогава ви благодаря от цялото си сърце», отговорило момчето. Когато Хауърд Кели напуснал къщата, той не само се чувствал физически по-добре, но и възвърнал вярата си в Бог, която почти никога не го била напускала. Години по-късно същата жена се разболяла много тежко. Местните лекари били объркани и я изпратили в голям град, където смятали, че специалистите ще могат да диагностицират това рядко заболяване. Доктор Хауърд Кели бил повикан за консултант. Когато той чул името на града, в който тя живеела, един спомен изплувал пред очите му. Той станал и отишъл в нейната стая. Влизайки там, мигновено е разпознал. Върнал се в стаята за консултации, решен да направи всичко по силите си, за да изпаси живота. От този ден нататък той обръщал специално внимание на този случай. След дълга битка, войната най-накрая била спечелена. Доктор Кели бил дал инструкции болничната сметка да му бъде изпратена за одобрение. Когато получил фактурата, той е прегледал, написал нещо в полето и е изпратил в стаята на жената. Отваряйки плика, тя си мислила, че вътре ще намери фактура, която ще изплаща до края на дните си. Вниманието й привлякло написаното върху полето на фактурата. Тя прочела: «Платено с чаша мляко. Доктор Хауърд Кели». Скъпи приятели, едно добро дело, което си свършил днес, може да се върне при теб или на някой, когато обичаш, тогава, когато най-малко очакваш. Пожелавам на екипа на многопрофилна болница за активно лечение Левски да прави доброто днес, което със сигурност ще се върне утре. Надявам се да сме били полезни на нуждаещите се от проекта Нирвана. Очаквам ви следващата седмица по същото време. Останете с програмата на TV1. Заслужава си!